Здравейте! В края на светлата седмица, изпълнена с размисъл и надежда, пред прага на друга, заредена с много културни събития. За някои от тях ще стане дума следващия час. Вижте за кои по-точно. Десетата нощ на литературата. Изложба на Людмил Георгиев Капана. Пролетното издание на Джобен фестивал. Радослав Нейчев и неговото усещане за река. Съвременно албанско изкуство. Юбилей на Жозета Чакърова. В навечерието сме на поредната десета нощ на литературата. Тя ще бъде на 12 май, наистина съвсем предстоящо. Нека да кажем, че тази прекрасна инициатива беше обикната не само от столичани, но и от почитателите на литературата в много градове в страната ни. И че Чешкият център има голяма заслуга нашата страна да бъде приобщена към тази вече хубава традиция. Да припомня само, че Нощта на литературата е инициирана от чешките центрове в сътрудничество с Сдружението на европейските културни институти. Хубаво е, когато нещо вече се е утвърдило, да си припомняме откъде то е тръгнало и как е стигнало до днешното си десето издание. Тази инициатива започнах в Чехия от централен офис на чешки центрове, от моите колеги. Започнах само в Прага. Главна целта е ние презентираме съвременна европейска литература, която е превеждена в чехи на чешки език. И популяризаме тази тема, не само авторите, книгите, а също преводачите, защото те са много важни за книгите, които се превеждат. И започнах само в Чехия. И чешки центрове, това е мрежа на институт и културен институт по света. Има 25 центрове по света. И в България, кога дойдох, преди мен беше много активна директорка Катерина Хуртаева и тя започнах тази инициатива в България. Аз се много радвам, защото аз съм също фен на тази събитието. В Чехия сега започнах от Прага и сега по всеки регионален център има тази събитие. Тоа се много радвам, че го имаме при нас, тук в София и в България. Аз пък искам да отбележа нещо, което съм усетил, сигурно не само аз, ами многобройните посетители на чешкия център. Литературните събития, вниманието на литературата е постоянна част от вашата програма. И това, разбира се, е много хубаво да има един такъв остров на добрата литература, на превода, място за срещи на четящите хора, които все си мислят, че не са малко. Нека да погледнем към тази годишното издание. Тази е юбилейно, десето издание. Ние се всяка година подготвим нещо специално за читателски гнезда, за места, за кой чете и за или тема, или ще участва също нови партньори. Тази година какво е ново, че участва Съюз на глухите на България. И аз мисля, това е много важно, че ние правим събитието за повече хора и хора също с някакви ограничения. За мен това е много важно. Разбира се. В настоящата ситуация още повече. Да, точно така. И ние само направим също записи на тази преводи на жестов език на шести места, които са отбелязани на карта. Има четене и превод на жестов език и правим запис също за хора, глухите хора, които са не в София, а в България. Това е нещо ново. И още ново е, че имаме едно ново читателско гнездо, което е организирано от Столична община.
Хубаво е тази дума. Читателско гнездо. Наистина е красива и радостна. Да. И в тази гнездо четаме книга на рисува за децата Вадим Лазаркевич. Аз мисля, по стара генерация познава тази легенда. Припомня ми моето детство. Да, точно така. И Вадим това е книга на Зорница Христова и издателска къща Точица. И аз мисля, ще бъде много интересно за млади хора, които не познават тази български илюстратор. И Зорница Христова, като авторка, ще презентира и чете на гнездата. На гнездо. Разбрахме, че са 14 градовете, да не ги изборяваме. Как ще се осъществи събитието? Нека да влезем малко зад завесата му. Той има определена концепция. Една основната му цел е, както каза и госпожа Остранска, да популяризира съвременната европейска литература в превод на български език. Значи, другите важни елементи в това събитие, това са книгите, които се избират от нашите партньори по читателски гнезда. Това са книги, както вече казах, в превод на български език и обикновено те са издания от последните няколко години. Друг интересен елемент е интересните личности, които четат откъсите от произведенията. Тази година... Което също създава тази представителност, да, която има събитието, разбира се. Точно така. Да, те са много важен елемент, защото трябва да успеят по някакъв начин да привлекат вниманието на публиката. Тази година отново преобладават актьорите. Те са винаги очакваните и обичани лица на всяко събитие, така че да, няма как да е другояче. Но имаме и музиканти, имаме преводачи, както каза госпожа Остранска, например, и автор. Зорница Христова ще чете от своята книга в гнездото на Столична община. Също така телевизионни водещи много често и тази година имаме. Аз ще добавя, ако възможно, в градове, в региона имаме партньори. Те са общините или активни хора, или активни организации, като например Варна имаме Аморфа, младежка организация, или например в Русе имаме Елиас Канети, фундация. То има различни партньори, които се интересуват. Ние всека година имаме някакви промени. Имаме и нови градове и ще са различни. Донесохте книги, към една от тях вече насочихме поглед. Кои са другите, които донесохте тук в студиото? Значи, книгите, тъй като книгите са 20, имаме 20 партньора, нямахме физическата възможност да донесем всички книги. Сигурен съм, че трябва да направим, как да кажа, един ощетяваш останалите автори избор. Да, искам само да препоръчам вашите зрители да погледнат нашата страница нощналитературата.com, където могат да видят абсолютно всички книги. Книгите са от разнообразни по жанър и по тематика. Всичките са много интересни и си заслужават да бъдат чути техните откъси. Затова нека си напланват да погледнат страницата и да си напланват добре маршрута, по който ще минат, тъй като няма да успеят явно да чуят откъси от всички книги. И тъй като казах вече, че книгите са разнообразни по жанр... Тук се вижда на тази разгърната... Аз съм донесла, да. Тук книгите, са абсолютно които, всички книги. Заглавието, от които ще бъдат четат, произнесени текстовете. Да, точно така. Това имаме е и плакат. Всичко това е чудесно. Нека да кажем тогава, с пълното съзнание, че не можем да изборим всичко, кое е първото събитие от нощта? На 12 май в 6 часа започва първото четене, както в София, така и в останалите градове. Като във всяко едно гнездо се чете един и същи отказ, който е с продължителност 15 минути
И след това отново започва да се чете този отказ. Почива си актьора 10 минути, така че всъщност събитието е всяко едно гнездо със своя отказ, който се повтаря. И идеята е да се мени публиката, за да могат да се запознаят колкото се може повече слушатели с съответната книга. От читателско-слушателска гледна точка мога да ви кажа, че има нещо много вълнуващо в това да слушаш един текст и да знаеш, че някъде другаде, в други градове, този текст го слушат хора, непознати на теб, но също като теб в този момент слушат същите думи. Да. Аз ви благодаря за тази информация. Успех на тази нощ, която сигурен съм и в десетото си издание ще привлече читателите от цяла България. Не е за вярване. Преди дни приключи събирането на заявките за пролетния джобен фестивал, а сега вече е готова неговата програма. Тя е изключително богата, което ме навежда на мисълта, че Светло имал си страшно много работа през тия дни между границата за приемане на заявки и обявяването на програмата. Много работа, ама е хубаво да имаме много работа, защото това дава надежда, че премеждията, опасностите, ограниченията, страховете някакси се отместват от погледа ни. Грижата за работата, за това какво ще свършим, все повече и повече е на първи план. Изненада ли те този голям наплив от заявки за пролетното издание? Със сигурност много се изненадах, но от друга страна очаквах толкова голям наплив, защото хората имат нужда от изкуство, хората имат нужда да излязат и да представят неща, които до сега заради епидемиологичната обстановка и така нататък, някак си ги вършихме вкъщи, някак си седяхме пред компютъра, сега искаме да се виждаме наживо, да комуникираме, да сме очи в очи и така. Това по някакъв начин много ме радва, защото се надявам да има страхотни участия, които хората така от тази стагнация всъщност да излезат много страхотни продукти. Ателие Пластилин пак ще бъде отворено за своите гости, за една артистична, преводаваща младежка аудитория. И това е много хубаво. Виждам, че първите събития от програмата носят блясъка на Великден. Така ли? Да. Изложбата на един от нашите основатели на Ателие Пластилин, Николина Богданова, всъщност сега в момента твори великденска изложба, 5 творби, така че очакваме нейните, дори в момента бяха готови вече 3, още 2 продукта са приготвени за представянето. Така че хората довършват своите участия за фестивал и се готвят и го очакват да се случи. Това също дава допълнително очарование да продължаваш да доработваш това, което ще покажеш. Сигурен съм, че има и други такива акции, които ще бъдат довършени в общуването с публиката. Това и беше началната идея. Всъщност фестивалът да бъде провокация към хората, които творят. Не толкова да бъдат готови нещата, които представяме, а когато бъде обявен краен срок, то да бъде нещо като индикатор сега да представим какво можем да направим. И някакси фестивалът е за творците, а не толкова за продуктите, които представят. Те да създадат една общност, която общност по някакъв начин да кипи, да обсъжда, да се среща, да намира партньори в своите идеи. Имаме даже няколко продукта, които са в начален стадий и ще бъдат само представени като идейно ниво. Така че самите участници да чуят обратна връзка за това къде може би грешат още преди да са започнали самия проект. Което това е така ново за фестивала. Всъщност не е ново, имаше няколко опита, сега се опитваме по някакъв начин да го вградите като постоянно присъствие в физиономията на форума. Да, едно поколение, което твори и да прави неща и да се случва, както е било и в началото на миналия век и така хората са били в едни общности, а сега останаха някакси единаци, повече си твориме сами за себе си. Има нужда да сме заедно, има нужда да кажем това е поколението ни и това са арт-продуктите, които ние правим. Тъй като си човека, който познава най-добре програмата, участниците, пастрилката от възможности, какво е различното, какво дава облик на тази годишната фестивална програма?
Първото нещо, което трябва да спомена задължително е, че тази годишната програма изобщо на Ателие Пластелин е финансирана от Национален фонд култура и в него се включват освен фестивалът още няколко продукта, които така горе-долу представят изобщо облика на нашето ателие. Нали, фестивал, театър, изложбената селекция на българи възрожденци е една инициатива на Николина Богданова, която всъщност представя бележити българи и много творци рисуват картини, свързани с този именит българин, който е избран. Също така правим едно голямо представление, което се казва, което, както знаем, е Ад на Данте. Работим върху много класически текстове. Тук що излязнаха премиери на Вапцаров, очаква се Смирненски, така че програмата ни кипи в... Сериозна амплитуда от Данте до Вапцаров и Смирненски. Направо, тази година наистина ни е много силна и се надяваме, освен да сме, да се представят наши продукти, да представим, да бъдем дом на много чужди продукции, които всъщност да припознаят Ателие Пластелин като място за култура, като място за център за култура в този регион, който се намираме. Аз и друг път съм се шегувал, че джобовете на Джобен фестивал винаги са препълнени с хубави идеи и възможности за публиката. Ами пак тези дни, които се очертават от 14 май, 3 на брой, пак ще бъдат свръхзаредени с интересни предложения. Какво от първия ден да препоръчаме, освен това, което споменахме за Великденската изложба? Оттам нататък вече оставаме зрителите сами да си търсят какво ще им хареса най-много. Много интересна за мен специално е разходката из виртуална разходка, 3D разходка сред ритуалите и песните на левиите. Тази така мистична общност в Родопите ще бъде представена дори в VR среда, така че хората ще могат да сложат очила и да се потопят в тези магически ритуали, ще могат да се разхождат между къщите, където се случват. Така че това за мен е едно от предложенията за първата вечер, които ще... Той в самия финал на вечерта ще се случи. Интересни са уъркшопа, който сега се проведе в петък, събота и неделя, който обхваща сетивния театър и сайт-специфик театър, който се занимава с откриването на интересни места и превръщането в игра и в усещане на зрителите. Не знам дали се разбира, но е много, много интересно, защото се отключва всички сетива и ти се чувстваш герой от театъра, който се случва специално за тебе. Така че група младежи и професионални актьори ще се обучат как да правят сетивен театър и ще могат да влезнат в този воркшоп и на самия Джобен фестивал да представят своя продукт. Ателие Пластелин е изцяло обновено, вече разполага с изцяло ново осветление и начин на представяне на изложбите и картинната галерия. Очаква се да имаме много хубава нова техника прожекционна, така че филмите и визуалните неща да бъдат представени по един много интересен начин и вече с истинското усещане за кино, а не просто непрофесионалните видеопроектори, които имахме досега. Така че всичко това, пак да кажем, благодарим на НФК за отпуснатите средства, които по някакъв начин ще подобрят условията ни за преживяването на публиката, както и на творците, които се представят при нас. Традиционният поглед към акценти от културната програма на идните дни. На сцената на Софийската опера премиерно тръгва мюзикълът «Баща ми бояджията» от Петър Ступел и Константин Драгнев. Той е създаден по един от най-гледаните филми у нас през 70-те години. Действието се развива през далечната 1932. Идеята за сценичната адаптация на «Баща ми бояджията» е на режисьора Пламен Карталов. Не случайно той решава да даде нов живот на този мюзикъл. Така, един от най-обичаните филми на българското кино за първи път идва от екрана на сцената на Софийската опера. Калин Врачански играе главната роля на учителя Андреев. Участват още Александър Георгиев,
Весела Делчева, Димитър Станчев, Николай Войнов, Марияна Цветкова, Ангел Христов и още един актьор, обичан от театралната сцена – Славчо Пеев. В Музея на изкуството от периода на социализма продължава изложбата «Изкуство и идеология». Тя гостува от художествената галерия Никола Маринов в Търговище. Експозицията дава възможност да се проследи как функционира изкуството в условията на регламентиран и институционализиран художествен живот в България, както и механизмите на неговото администриране по време на социалистическото управление. За период от близо 40 години общите художествени изложби, чийто статут е предварително предпоставен с зададената тематична рамка, са единственият легитимен начин за присъствието на творците в художествения процес в страната. Отказът от участие обрича всеки на маргинализация и творческа изолация. Изложбата включва и факсимилета, извадки от доклади и други документи в опит да се покаже сложната система на администриране на българското изкуство и неговата зависимост от идеологическия апарат на социалистическата държава. Покана от галерия Кредо Бонум за 11 май за изложбата 5 години Art Start – млади художници, които да следим. Тази година към традиционната изложба в две части в Кредо Бонум се добавя и още една галерия – галерия Кооп. Изложбата Art Start със своите 5 издания се превърна в едно от знаковите събития за развитието на младите художници в България. Авторите, които са поканени да участват в изложбата, която се открива винаги по едно и също време и в двете пространства на Гьоте институт и на Кредо Бонум, са селектирани с внимателно наблюдаване на процесите в изкуството през изминалата година. Art Start 2021 обединява авторите и техните работи около темата «Скок в празното». Един интересен изложбен проект можем да видим в София, а без извинение. Едно откоряващо се заглавие, което ще поясним с моите гостинки в студиото. Бързам обаче да кажа, че този проект насочва вниманието към художествената сцена на една хем близка, хем далечна ни страна. Говоря за Албания. Приемаме своята географска близост до нея и в същото време някак си не признаваме колко малко знаем за културата и изкуството. И поне що се отнася до албанския театър и кино, знам, че докосванията ни от тях са наистина инцидентни. А сега тази изложба пък ни напомня една друга област, в която те първо ще навлизаме и опознаваме. И тъй като областта е наистина и обширна, и непозната, на вас оставям да направим първите стъпки в нея. Може би без извинение Балканите такива каквито са, без извинение да говорим за себе си, а не да чакаме някой отвънка да говори за нас. Без извинение към бъдещето, поглед към бъдещето, без извинение отвъд клишетата и отвъд това, с което се свързват Балканите. Време е ние сами да застанеме на световната карта, такива каквито сме и да гледаме напред. За това без извинение, това е името на изложбата, това е част от платформата Next Balkan, която Арт Фундация Дома в партньорство с галерия Васка Емануилова вече втора година така настъпва по балканските страни. Това е вторият след сръбско съвременно изкуство проект и се надяваме да продължим с още други балкански среди, докато не паднат съвсем границите и не започнем да си говорим на един език. Ами дай Боже това да стане в недалечно бъдеще. Важното е, че се правят стъпки и тази е такава. Но си представям какви са били трудностите все пак от едно такова първо представяне и са ми важни вашите ориентири, вашите избори то да бъде осъществено. Аз мисля, че ние стъпваме първо в една нова територия. 90-те и след това началото на 2000-те години Балканите се виждаха най-вече през очите на Запада. Ние вече исторически говорим за големите балкански изложби, за това кои автори някакси бяха така лицата на прехода и на преодоляването на границата, на едно ново съюзяване с Запада, нали, връщане към една международна общност, от която източният блок беше отделен в свой свят. И Next Balkan е проект, който
на мен като куратор в галерия Васка Манилова много ми хареса, стартиран от фондация Дома, защото се обръщаше към младите сцени на изкуство и към това е насочен проектът, към едно съвсем ново поколение, което е ново включително в начина си на живеене. Това не са хора, които вече преживяват драматично границата, за които границата изобщо стои по този начин. Това не са хора, които толкова остро влизат в политически колизии, в опозиция с някакво съществуващ исторически и политически ред. Това са млади хора, които учат в страните, в които живеят, след това учат някъде другаде, пътуват по света, започват кариерите си. Това е съвсем различен начин на живот. И разбира се, когато ние говорим за различен начин на живот, говорим за различни условия и начин на правене на изкуство. Знаете, че галерия Васка Емануилова от дълги години подкрепя млади автори и за нас беше естествено развитие, имайки предвид колко се разшири сцената на изкуство в София, да обърнем поглед към младите сцени на изкуство, към съседните държави и да се опитаме да видим каква е близостта ни и какви са разликите между тях. Между другото, това ще го запазя по-нататък в разговора, но наистина се оказа, че макар и на пръв поглед ние да имаме множество прилики, все пак големите културни разлики стоят и те са изключително интересни от гледна точка на това какво се случва на Балканите. Нека сега да кажа малко повече за това как беше осъществен проекта. Свързахме се с куратората Дела Деметия, която е една от най-известните кураторки, която работи с младата сцена. Установена е в Берлин, макар и да идва от Тирана, от Албания. И също така е директор на Тирана Art Lab, център за съвременни изкуства. Благодарение на нея наистина успяхме да извадим младата сцена на Балканите от Албания. Както Владя каза, 90-те години някакси след падането на така наречената желязна стена, изведнъж Балканите бяха много екзотични, много интересни за Запада. Някакси изкуството, нали, появиха се много известни артисти тогава и от тогава, като че ли се един общ спад. Изведнъж ние се оказахме в еднакво конкурентна среда и вече не сме толкова екзотични и интересни само защото сме на Балканите и се наложи някакси и сега се налага отново да възвърнем фокуса към себе си, а именно да бъдем конкурентно способни. След като се свързахме с Адела, тя е един изключително професионален куратор с огромен опит, включително и откри изложба в Косово пък след нас. Ние пък бяхме в Белград, откъдето се върнахме, открихме българско съвременно изкуство там. Всичко част от проекта Next Balkan. Всъщност тя наистина състави така едно много, много интересно съдържание от младата сцена, което включва най-различни и видео, и живопис, и инсталации, след което избрахме двете пространства, разбира се, Васка Емануилова, с които си партнираме в Next Balkan, като следващите Балкани, младото поколение, и галерия Доза, в която е втората част от изложбата, където може да се види. Не беше лесно да намерим общ език, докато си писахме, но в момента, в който Адела и още две от художничките дойдоха в София и някакси просто границите паднаха и веднага се разбрахме. И разбрахме, че всъщност... Защото се започна да разговаряте без извинения. Защото говорихме без извинения, да. И някакси тогава това се получи и наистина открихме, че имаме много общо. Тя каза, че никога не е била в България, няма представа за българското изкуство, като че ли има повече понятия за Югославия, отколкото за България. И всъщност тя наистина смята и както заедно стигнахме до извода, че Балканите това е новата Европа. Добре, приликите и разликите. Ами, Мартина описа процеса, той наистина беше такъв, но аз ще добавя една съдържателна разлика в комуникацията от дистанция и в комуникацията тук. Концепцията, която авторката даде, когато за първи път я прочетохме с Мартина, и двете бяхме учудени и леко скептични дори, защото тя показваше работи, които се обръщат към индивидуалния свят, към духовното, към търсене на личното. В контекста на нашите културни уши в България, това звучи
много назад във времето, в едно време по-скоро на 80-те, една риторика за изкуството, което върви по всеки художник, по свой индивидуален път. И ни прозвуча малко странно една такава, един такъв отказ, като че ли, може би нашите очаквания са били по-социално, политически, критично ангажирано изкуство. А това, което тя избира да покаже, е точно обратното на нашите очаквания. В разговорите вече тук и ние направихме един голям така по-дълъг разговор с кураторката, който беше публичен веднага след откриването на изложбата. Стана ясно, че за разлика от България, в Албания всичко до края на 89-та година е подчинено на социалистическия реализъм. Няма маргинални, периферни части на тази сцена, няма андерграунд. И едно връщане към като че ли поетичното в изкуството, което наистина се обръща към една по-скоро модерна традиция, в която изкуството е автономно, художник е автономен, той търси нали, някакъв свой свят, е едно наваксване на пропуснато, на пропуснатото на тази сцена. За Адела се оказа, че беше много важно да покаже именно не социално и политически ангажирано изкуство, защото след 89-та година социално и политически ангажираното изкуство доминира на сцената в Албания. И тези млади автори, които имат и нямат място, откриват си ново място, ма не са го съвсем открили на самата сцена. Това е по-скоро към приликите, така. Това е и към приликите, и не до там, защото при едно сравнение се оказва, че ние така безсмислено понякога подценяваме това, което се случва в България. В последните години сцената за съвременно изкуство в България се разшири неимоверно. Има страшно много нови места, има много нови проекти. Последната година също така даде един старт заради политиката на подкрепа на Министерството в години и на общината във време на криза. Така че в Албания реално се случва по-малко, отколкото на младите автори в България. В България те са част много по-комфортни и са доста по-включени на сцената, отколкото в Албания. Но пък едно невероятно интересно осмислене на това завръщане към дома, особено по времето на изолацията и на ковида, на ковид-пандемията, когато художниците трябвало да се върнат и да останат по-дълго време у дома. И начинът, по който художниците мислеха за това, както и самата кураторка, беше наистина любопитно и то може да се види в една изложба, която е по-скоро поетична и много по-малко социално и политически ангажирана. Това не означава, че тези автори не са въвлечени в социалния живот или в обществените процеси. Но те не са толкова видими, специално в работите, които Адела Деметия избра да покаже в София. Следващата стъпка от този проект на приближаване към близките непознати. Следващата стъпка, имаме доста балкански страни, които предстои да обиколиме. На картата са Македония, Румъния, Хърватска, Черна гора. В много от тях вече имаме контакти и предстои да ги покажем у нас. Но следващата стъпка е не само ние да показваме изкуството у нас, а да изнасяме и българското изкуство на Балканите. Защото ето сега, например, връщаме се от Белград, където представихме за първи път от десетилетия младата българска сцена. След този бум 90-те години, за първи път изобщо чуха, че в България има млада сцена. И когато аз отидах там, ме питаха, ама ти, като идваш от България, защо нямаш вафлички в косите, нали, тези модерните вафлички, чалга вафлички, викам, ми, защото не всички изглеждат така. И трябваше тотално да преобърнем тези стереотипни понятия, които съществуват. Те съществуват на много други места. Ние тепърво откриваме колко общо имаме в езика. Тепърво откриваме с хърватите, че говорим почти на един и същи език. И това са неща, които сега предстоят. Предстои не само да идват тук, но предстои ние да ходим там. В момента открихме българско съвременно изкуство в Белград. Тази изложба предстои да бъде представена и на други места. Предстои да ходим и в други страни. Ние трябва да говорим за себе си. Аз смятам, че изкуството и културата, това е комуникацията, която липсва. И от комуникацията вече ще произлязат и другите неща. Ще произлезе и икономиката, ще произлезе и може би политиката и всичко останало. Тоест, ние създаваме един език, на който да започнем да говорим.
На нас не ни плащат да се мразиме взаимно, така си говорим и с сърбите, и с македонците. Напротив, ние трябва да търсим език на комуникация и какъв по-друг, така лесен и удобен език, освен този на творците. Аз мисля, че е изключително важно българската сцена изцяло и много по-мащабно да търси комуникация извън страната. Ние много дълго време сме взрени в това, което се случва наоколо, а забравяме, че сме част от един много голям свят, който не се изчерпва нито с България, нито с Балканите. И вярвам, че Next Balkan е тип проект, който би дал друго самочувствие, включително и на българските автори, че те могат, да комуникират с друга публика. Могат да влязат в обмен, който да бъде обмен не само културно-политически, но и съдържателен. Какво е да чакаш да дойде времето, когато ще влязат първите посетители? Време, в което художникът вече не може да направи нищо. Това, което е избрал да покаже, е ясно. Вълнението, може би, си остава това, което движи очакването. Ами очакването, аз мога да кажа, че почти не го усещам, защото твърде много съм зает и с други неща, за да мога да обърна достатъчно внимание на това вътрешно вълнение, което всъщност наистина... предизвиква едно такова събитие. Да, да. И мога да кажа, че дори още не съм съвсем готов. Има две неща, две работи, които още не съм довършил. Усещане за река. Заглавието насочва към едно философско съзерцание, към едно вглеждане в нещата, които изтичат, чийто ход е необратим. Откъде дойде идеята за това обединяващо заглавие картините ви? Реката за мен е много важен символ. Аз съм роден на голямата река Дунав и това няма как да не е оставило дълбок отпечатък. Духът на мястото си казва думата винаги. Абсолютно, да. И много дълго време се чудих как да нарека изложбата, но всъщност това може би е едно от първите хрумвания и се върнах обратно към него. И усещане за река, имаше колебания, когато говорих с приятели, колеги, когато се консултирахме, за това, че се свързва до някъде с усещане за жена, примерно. Нали, една такава игра на думи, но пък в същото време това е и една любов, така че защо да няма едно такова прехвърляне на връзка, тази връзка. Да. Това усещането за реката е много специфично нещо, защото когато си отрасъл там и когато постоянно аз си поддържам връзка с родния край и гледам всеки един свободен момент да не да избягам, но по-скоро да отида там, за да се заредя. И това е моето лично място за медитация и за успокоение. И съответно се опитвам и да предам моите усещания, които са на Тиса с Дунав, с реката. Реката действа умъдряващо, особено в това време, на трусове, на обърквания, на осамотявания, кога пожелани, кога натрапени от ситуацията. Спасителна ли беше реката и усещането за нея в работата ви през изминалата година? Абсолютно да. Тази година с големи амплитуди, съответно, имаше такива моменти, в които тук не се издържа. Затворени паркове, затворена Витоша. Съответно, това беше изход, разбира се. И там нещата са съвсем спокойни. Дунава върви с едно много устойчиво течение от 4 км и половина, което не спира никога. Преминава 2000 км из цяла Европа. И аз имам възможността да бъда там. Съответно, това е абсолютно успокояващо и медитативно състояние, което по някакъв начин аз се опитвам да препредам. Там, в нещата, в които ще покажа, съм се опитал да предам личното си чувство или тези моменти, които аз съм имал на успокоение с реката. А има ли нещо, в което тя ви озадачава? Нещо, в което ви се изплъзва? Нещо, което да я направи присъствие в бъдещите ви картини? О, задължително. Дунав е огромен. Той е дълбок, той е опасен. Дори в нещата, които съм се опитал така да представя там, има доста големи амплитуди. Има според размерите на галерията. Се опитах така да си задам параметрите на платната, за да
успея по някакъв начин хем да предам спокойния ритъм на реката, хем там има един контраст, примерно с растителността, която е адски бурна, буйна и в същото време никой не знае какво става под това спокойствие на реката. Там излизат едни риби, което може да е много страшно, там има въртопи, там има... Опасно е. Опасно е и загадъчно, да. Всичко е, мога да кажа, че доста големи контрасти имаме в това, в тази изложба. Понякога есента или пролетно време има страхотни мъгли, там не виждаш нищо, стоиш, чуваш само боботането на някой шлеп, който минава, изведнъж от нищото се появява лодка с рибар, чуваш греблата. И това е страхотно, това е като в приказка. В същото време има такива места или островите, които са... Там има една страхотна растителност, недокачена от човек, която аз се дълго време още работя върху тази тема и си ги наричам речните ми духове. Те придобиват съвсем различни форми. Това всъщност са едни коренища, които растат на дори на 3-4 метра височина, в зависимост от нивото на реката. И е страхотно. Страхотно е, наистина. И страхотно го и разказахте. Да поканим нашите зрители на изложбата ви. Добре дошли сте в понеделник от 16 до 19. Вернисаж. Може би няма да има откриване, просто всеки е добре дошъл да дойде. На добър час, добрите речни и земни духове да са с вас. Галерията е Галерия Книжарница София през изложбата Усещане за река на Радослав Нейчев. Сега следват още минути пред културния афиш на следващата седмица. Добавена реалност. Така е озаглавена скулптурната изложба на Нина Лишовска в галерия Нюанс. Тя се открива на 12 май. Нина Лишовска е скулптор, който работи с най-трудните за овладяване материали – металът. Завършила е дърворезба в техникума по дървообработване и вътрешна архитектура в Русе. На най-амбициозните свои ученици тя предлага възможност да усетят магията на творческия процес, като работят заедно с нея в ателието й, разположено във фабрика за огнеупорна керамика на брега на Дунав. На 14 май в Младежкия театър Николай Бинев ще се играе Иванов, пиеса на Чехов. Режисьорът Стефан Мавродиев споделя. Иванов отговоря по някакъв невероятен начин на сегашния момент, на общата конюнктура в света. Участват Малин Кръстев, Ивайло Христов, Станка Калчева, Николай Луканов, Майя Бабурска. Музиката е на Ценко Минкин. Сергей Накаряков, един от най-великите тромпетисти на нашето време, ще бъде солист на Софийската филхармония под диригентството на маестро Найден Тодоров. На 13 май, определеният за най-големият жив тромпетист, за Паганини на тромпета и Карузо на тромпета музикант, ще представи концерта за тромпет и оркестър на Александър Артюнян. Второто произведение на вечерта е симфония номер 1 от Луис Глас. Накаряков се съгласи да включи България в програмата си, след като цигуларят Рейчан съобщи, че не може да пристигне в България заради затруднения в придвижването, породени от корона кризата. Хубава вест дойде от Пловдив, в Капана. Беше открита изложбата на Людмил Георгиев, графична изложба, годината преди тази изложба. Да започнем от там. Винаги съм казвал, че да се занимава с графика не е лесно. И винаги сравнявам заниманието с графика като извънбрачната връзка. Трябва да непрекъснато трябва да се грижи за нея, трябва да има някакво разнообразие и стимул. А за мен този стимул беше поканата от Градска галерия Пловдив, Капана. И с подписването на договора за дата, време, място за такава изложба, той е стимул за мен, който ми осмисли ми почти цялата година. Цяла година пазим се, крием се, лекуваме се и се оказа, че и доста поработихме. Аз не съм от най-работливите.
Това ми е проблема, но благодарен съм на пандемията, свърших добра работа. Много уважавам не много работливите хора, това може да прозвучи много предизвикателно, но мисля, че те понякога са по-ценните, по-целенасочените, по-ясните в своя избор какво да правят. Господин Дачков, представяте ли си работлив кълпазанин? Много страшно нещо. Това е катастрофа. Катастрофа, да. По-добре, така както е. Се казва, леко, полеко, внимателно. Напълно споделям симпатията към не чак толкова работливите. Кураторът на изложбата Пламен Петров цитира една ваша мисъл, която също е предизвикателна. Всичко хубаво е извън творбата. Хайде малко да я поразчетем заедно с вас. Това, нали знаете, когато се събере бояджийска бригада в един апартамент и трябва да преживяват дни и седмици наред заедно, в един момент започват да въртат едни и същи вицове, едни и същи приказки, едни и същи истории. Всичко вече е разказано. Дори идва момент, в който само се поглеждат и е ясно за какво искат да говорят, за какво ще се смеят. Така, горе-долу същата история беше с мен и с господин Петров, който работи в моята галерия Graphic Art. И сме напоследък, подготовката за изложбата изискваше да сме доста често заедно. И човек, контактувайки си, един мъж, контактува с друг мъж ежедневно, започваме вече да се разбираме така и с усмивка, с поглед, с някакъв жест. И тогава той изтърси, че трябва да се измисли някаква тема. Не може да ходиме сега да правиме на 600 квадрата галерия, да запълваме и да не отидеме с някаква тема, нещо да подскажеме. И аз казах, виж какво Пламене, според мене всичко интересно е извън картината. И може да извън галерията. За мене това е живот. Мен си мътегли живота и никога не мога да, като много други мои колеги, да се прехласвам, че изкуството, графиката, рисуването и край и нищо повече не е вярно. Ако може всичко да се вземе от този живот, взимам го и няма да съжалявам, най-вероятно. Казвали са ми много ваши колеги, че когато творбите напуснат ателието и самите автори ги видят подредени в галерийното пространство, за тях те зазвучават по по-различен начин. Имаше ли такова чувство за у вас, след като застанахте в капана пред графиките си? Всичко, каквото е написано по тази тема, е вярно. Опаковал съм картините преди 2 дена и вече 2 дена имам добър сън. Допреди 2 дена не знаех дали работя, дали почивам, дали сън ме лови, но от 2 дена спа добре. Без лекарства и без алкохол. Така че най-вероятно вече идвам на себе си. В момента, в който опаковахме с пламен нещата, мисля, че се успокоих. Сега те първа, може би, ще притесниме пловдивската публика. Може би, и там са ме предупредили, че в Пловдив не е лесно. Града на художниците, там майните са друга бира. Въобще не може така. Бос през мелодията, трябва да се внимава. И затова притеснението е голямо. Как да поканим тези взискателни пловдивчани, а и въобще хората, които сега ни слушат на тази изложба? Ами, вижте, от опит знам и ще ви отговоря, че който има интерес, който има отношение, който вече е чувал за Людмила Георгиев, който е виждал Людмила Георгиев, който притежава Людмила Георгиев, най-вероятно ще се намери сам пътя към капана. Ще бъде. Има знаци. Аз мисля да сложи светофар, защото се надявам на събитие. Надявам се на събитие. Но това е едно такова мое вътрешно... Това е едно мое вътрешно желание, което само на вас го казвам. То си остава между нас. Само между нас двамата да си остане. И така разсъждавам по този въпрос. Каквото и да... В смисъл,
при всички положения се прави това, което трябва да се направи. И с покани, с обаждания, с интернет, с Фейсбук. Нали, всички форми, които в днешна дата са познати и се ползват, това е направено, ще бъде направено, но аз си мисля, че който има отношение, нали, да не се повтарам, но който иска да види Людмил Георгиев, най-вероятно ще присъства и ще го види в рамките на един месец. Запомнили сме я с много театрални и филмови роли, а също и с песни от времето на черно-бялата телевизия. Едно от тях звучи десетилетия наред. За продавача на надежда на Джани Родари. С пожелания за здраве, радващи световете си дни и неизбледняваща надежда, честите ми юбилея на Жоржета Чакарова. То разни хитрости аз бих измислила и после сто разни хитрости сами измислили така, че това беше днешната рецепта за култура. Хубави дни, до следващата ни среща, уважаеми зрители!